тия са след манички. Моя ден дет се крикат, тревата не може стигнат. Вземе последни малко, но те не може да се накранат. И тя трябва да клюпа. Явно е много нежна свиня всъщност. Виж как седи после. Май, виж го какво. Това е една много нежна свиня. Дай на нея, да. Ето. И тя ще хукне за динята, сега ще смачка някоя пръсе и после ще почнем всички. Ня, викай тук, фърли там, айде сега, тази е майка героиня. Не, тя ще дойде. А, ти искаш да доведе прасенцето? Това се случи, виж с какво езиче дърпа. Тя ще откъсна. Боже, то още няма година даже, виж го избутаха горкото. Борбата за цица е голяма работа. Да. Има още две парченца, диня, може да ми ги метнеш. Не, ти не можеш да бузи. Няма да. Да, супер мъничко. Съвсем... Пък има едни от среден калибър.